Здравейте, аз съм Виолета Керемичева, а вие сте с рубриката на Заземята, посветена на енергийната тема, енергийната и климатичната тема, енергиен блиц. А с мен в това издание, както често се случва, е Тодор Тодоров. Той е един от енергийните експерти на Заземята и също така е дългогодишен специалист по темата за ядрената енергетика. Здравей, Тошко, благодаря, че се присъедини към нас днес. Здравейте! Темата днес е много вълнуваща за нас, защото ние с Тошко често обичаме да говорим по теми, свързани с АЕЦ Козлодуй, преди Белене да се върне в обичайното си състояние на един проект, който така без бъдеще. Обичахме да говорим и за него. Сега темата ни е новите два реактора, които правителството има намерение да построи като част от АЕЦ Козлодуй. На фона на падащите цени на електроенергията, искам да те попитам доколко това е дълновидна инвестиция, имайки предвид, че такъв мащабен проект със сигурност ще създаде мощност, за която ще бъде по-трудно да гарантира диверсификацията на енергийните източници в България. Да, това е така основен проблем и другия е, че моето опасение са, че можем да очакваме повторение на Белене 2. Тоест корупционните схеми, които бяха приложени в проекта Белене с откраднати от бюджета над 3 милиарда лева. Сега имам опасение, че ще бъдат приложени и с този проект за Козлодуй 7 и 8. Какво Защото... имаш по-точно предвид под корупционни схеми? Нека да влезем в малко повече детайли. Имам предвид, че това, че в Белене беше ясно, че няма да бъде построена нова мощност, няма да бъде построен нов АЕЦ. За теб може би да, но не за За твоите мен и колеги. за много от, така, от експертите беше ясно, но за сметка на това, под формата на проучвания, доклади, анализи, бяха отклонени от бюджета над 3 милиарда за комисионни, а в резултат, нали, както се изрази един бив премиер, който се надявам винаги да остане бивш, корупционен гьол. Тоест там нямаше нищо, освен един работнически стол и информационен център построен за 3 милиарда. И това, тази схема продължи 30 години. Ние поне над 20 години за земята правим доклади, анализи, обяснявахме за Белене, че това е проект, който не може да бъде осъществен, защото няма икономическа необходимост от него. Не защото някой е против ядрената енергетика или за, и това не е такъв религиозен спор, нали, както обикновено ядреното лоби го представя. И проекта Белене не се осъществи не защото реакторите бяха руски, а защото нямаше необходимост, никой не доказа необходимост от него с един сериозен икономически анализ. Защото това, което и това, което виждам сега вече подхода към новия проект за Козлодуй 7 и 8 с американските така наречени реактори, всъщност са канадски. Уестингхаус е канадска компания, но така или иначе нашите политици демонстрират подкрепа от американското правителство за този проект. Тук това, което виждам като обща черта, са отново едни несъстоятелни така обещания на политиците за недостижими цени, защото те са ясни в случая с... по-късно ще го споменем това с конкретните числа, но обещанията са отново същите, също така фалшивите прогнози на ЕСО за някакво нарастващо потребление в следващите 10-15 години, огромно нарастване на потреблението, когато ще имаме нужда от тези нови над 2000 мегавата мощности. Това също е проиграно с Белене, защото в началото на века
Отново имаше прогнози как ще ни трябват 50 теравата енергия, иначе ще останем на сухо, студено, мокро и така нататък, и влажно. И това обаче не се осъществи. Само за пример ще дам, миналата година се достигна 39 теравата производството на електроенергия. Тоест тези 50, които искаха в 2006 година, те Да, никога... нека да кажем ЕСО е Да, електроенергийния системен оператор. системен оператор, да. Да, защото Да, ние често използваме съкращения и не е да. необходимо хората да ги Да, знаят. да, Да. точно така, да. Точно в тези прогнози не са нещо невинни грешки. Те са точно в целта да се лобира за нова ядрена мощност, която всъщност няма да бъде необходима на България. Точно това Значи е. първият проблем е лошо планиране, което залага възможност чрез един много мащабен проект и много възможности за съмнение за корупция, съмнение за така, изтичане на инвестиции. Да, на средства от бюджета. Освен това, този тип енергийни мегапроекти, те са заключващи изобщо развитието на останалите източници. Следващият проблем е чисто стратегическия с големите проекти. Да, който и те нямат нищо общо с енергийна сигурност. Само, нали, до нас да погледнем какво е положението с енергийната сигурност в Украйна. Какво стана с най-голямата в Европа атомна електроцентрала Запорожие. Тя Да. не работи, да, тя не работи вече втора година. Така че това балансиращите мощности и необходимостта от големи енергийни проекти, това вече не работи, това не е енергийна сигурност, а всъщност се превърна в енергийна уязвимост. И също така за несигурността на проекта за АЕЦ Козлодуй 7 и 8, за мен говори също много показателно е, че Народното събрание иззе функциите на правителството. Да, за това исках да те попитам. В началото на тази година, без обсъждане, Народното събрание реши без търг блок 17 Козлодуй да бъде с този АР-1000. Да, АП-1000, да. АП-1000, да, реактори. Да, на Уестингхаус. И също така реши, че строежът ще бъде възложен на Хюндай. Да. Като в случая ние нямаме нищо против нито Уестингхаус, нито Хюндай. Просто бяха погазани много закони и наредби. И закона за ядрената енергетика и многобройни наредби, които задължават тези решения да се взимат на ниво правителство. Парламента иззе функцията, като един конвент, такъв революционен, иззе функциите на правителството, определи и вида реактори, кой да строи, заобикаляйки правилата за търг, за конкуренция, нещо, което е абсолютно основополагащо за такава голяма инвестиция и всъщност това е основополагащо при строеж на атомни централи, защото там е изключително важно да има конкуренция и да има различни подходи към този строеж. Само за пример ще дам, в Чехия има проект за 4 нови реактора и там имат 4 кандидати. Там Уестингхаус беше отстранен от конкурса. Кои са четирите кандидати? Може ли да Тя кажа? беше китайска фирма, френска и корейска. Плюс Да. Уестингхаус, Плюс т.е. 4. Уестингхаус. Да. Да. Но Уестингхаус бяха отстранени по причина, че не са дали в необходимия срок за изпълнение на проекта, за колко години и срещу каква цена. Т.е. те не са се ангажирали с твърда оферта. Да. Да. Може би да кажем също така, че е в много ясно в Закона за безопасно използване на ядрената енергетика са заложени тези правила Да, за то изграждане има и причина за експлоатация. да, Да. има причина за тях, защото трябва да може да се избере от най-доброто и най-безопасното, най-сигурното за съответната страна. В случая ние, България, сме заинтересовани да има конкуренция, да има различни участници, от които ние да изберем и да преценим. Ние имам пред правителството, не парламента. Та опасността, за която аз говорех, че не са сигурни в този проект, е, че парламентът иззе функциите на правителството и така отговорността се размива.
Когато този проект се провали, както аз очаквам, но не знам след колко откраднати пари ще се случи, и ако започнем да търсим отговорност, ние кого ще търсим? 240 депутати. Да. Защото те взеха решението и също така прави впечатление, при това тези прибързани действия и погазване на закона от правителството и парламента, че всичките, както се караха за най-елементарни неща, политиците не можаха да се разберат и в изключително така труден за страната момент тласнаха България към нови извънредни избори. Изведнъж за този проект, за Козлодуй 7 и 8, имаше Да. пълно единодушие, с над 160 депутата беше гласувано това нарушение, а тези, които бяха против, те просто искаха Белене. Да, Нали, разбирам. нямаше никой, който да изиска, мисля, че няколко зелени депутати бяха против, който да изиска икономически анализ, някой да им докаже необходимостта, първо от този строеж и второ да покаже различни оферти и подходи към изпълнението. Много ми се иска да кажем тук за двата аспекта, нали ти засегна, нали, в началото на изложението ти, двата аспекта на енергийната сигурност. От една страна енергийна сигурност, тип както е в нали, тази концепция, може би от 80-те години, доколкото си спомням, че държави, които имат ядрена електроцентрала, няма да бъдат атакувани по време на война. Но видяхме, че тази идея в наши дни е изключително несъстоятелна. Даже такива локации са много, много атрактивни за новия тип водене на войни. Но също така и другия аспект, чисто енергийна сигурност и стабилност на доставките. И тук идва моментът да говорим за цената и нали, какво гарантира в наши дни доставките на електроенергия, имайки предвид, че колкото повече източници на енергия имаме, толкова по-сигурни са тези доставки по отношение на бързата им замяна. Точно така и нараства енергийната независимост, защото тази уязвимост, която се показа с много ясно показа войната в Украина, освен че са уязвими тези мегапроекти и атомните централи, ето възможно е да бъдат спрени, няма нужда да бъдат унищожавани веднага, но това носи тлее една такава една заплаха, една такава ядрена бомба, която тлее в случая в Запорожие и от време на време Международната агенция обяснява за ядрено развитие как всичко е наред, ама не е много добре това, че реакторите седат така в опасност, от време на време избухват там ракети и така. Това е изключително така тъжен пример за погрешната политика, която се водеше години наред в стремежа да се гарантира така наречените балансиращи мощности. Те могат да бъдат изключително гъвкави, ако Да. това, което ние за Земята от години промотираме, децентрализация на производството на електроенергия, т.е. много източници, които са близо до потребителите, залагане на енергийната ефективност, но тук имам предвид с 3-4 пъти увеличаване, защото продължаваме от 2007, откакто сме в Европейския съюз, ние сме на последно място твърдо по енергийна ефективност и достъп на отделните домакинства до отделните ВЕИ технологии, като тук включвам и енергийните кооперативи, като съвсем скоро ще играят много важна роля точно за този енергиен микс и за възможността хората да разнообразяват доставките си на енергия. А иначе робуването на тази, да продължаването на да се робува на тези мегапроекти, с които решават по магически начин доставките на енергия, осигуряват сигурност, мисля, че вече не може да устои на никакъв анализ, а освен това анализа на цените е безпощаден. Икономически анализ за това и го избягват политиците. Те взимат политически решения в случая, както е за Козлодуй 7, а не ни представят никакви аргументи икономически с цена. Освен на такива голословни твърдения, като
министър Радев, който беше доскоро министър на енергетиката, който твърдеше, че двата реактора на Уестингхаус, 7 и 8 по Злодей в случая, ще струват 14 милиарда долара, а в Вогъл, в Съединените щати, те струват 35 милиарда, два реактора, т.е. по 17 един реактор. Да. И това са едни хвърлени във въздуха, просто така обещания, които също така цената в Вогъл с АП-1000 реактори на Уестингхаус е 170-180 долара на мегаватт час. Да. Според министър Радев отново, защото той е последния, който имахме, затова го цитирам него, и промотираше проекта, максималната цена щяла да бъде 70 долара в България. Между 70 и 170 има голяма разлика и просто няма логика един реактор, който в щатите струва 17 милиарда и два струва 35, тук да струва 2 14 милиарда и съответно и цената. Тоест тук се хвърлят едни неверни данни, които не почиват Да. на нищо. Няма източник. Източникът е интервю на министъра, което е всъщност и въз основа на такива твърдения, всъщност се взимат политически решения за нещо, което всъщност подлежи на икономически анализ и на доказване. Ако имаме 2000 мегаватта от Козлодуй и над 2000 от Козлодуй 5 и 6 и още над 2000 от 7 и 8, 4000, какво правим с тези 4000 мегаватта при положение, че ние нямаме такова потребление. Тоест, ние трябва да блокираме всяко друго производство. И, нали? Може би за износ. Да. Какво можем да кажем? България може да стане крупен износител на електроенергия. Да, това беше Както беше. Това беше мечтата на президента Гоце Първанов, енергийно сърце на Балканите, в което не се превърнахме, защото тези проекти, които тогава мегапроекти бяха заложени като Южен поток и като Бургас-Александруполис нефтопровода, всъщност се провалиха и Белене се провали, но след много нанесени големи загуби на бюджета на страната и огромни корупционни схеми. Така че трябва да настояваме да се мисли за тези неща. Има заведено дело, разбира се, за незаконност на решението на правителството по отношение на Козлодуй 7 и 8. Също така в От кого е? От Върховния кого е? административен съд от Петър Пенчев е заведено. Върховния административен съд адвокат Кашъмов води. И също така Нека да кажем на хората, кой е Петър Пейчев. Петър Пенчев беше председател на Екогласност преди доста години и винаги е бил активен сподвижник на движението да няма ядрена енергетика в България, да има развитие на алтернативно развитие с децентрализация. И също така е важно да се каже, че Европейската комисия ще интересува нашите контакти, защото ние написахме писмо до Европейската комисия относно тази прибързаност и това погазване на законите. Да. Така че имаме контакти с комисията, че тя следи развитието на този проект и ще се намеси при необходимост да се произнесе. Тя ще има тази необходимост, защото в един момент ще се стигне и до решението на Европейската комисия за разрешение за този проект. Така че имаме средство да реагираме. Въпросът е да не стигаме до това да обясняваме, че черното е черно, бялото е бяло, в случая с такива с неадекватни и с лобистки твърдения на политици, които искат да наложат на страната ни някакъв разход от типа на 56 милиарда лева ненужни за нещо, което с много по-малко средства може да бъде постигнато и то много по-устойчиво. Защото когато самите хора произвеждат енергията, която е необходима, или част от нея произвеждат, Да. тогава по съвсем друг начин ще бъдат и цените, които преди малко изредих, тези 170-180 долара цени на мегаватт час. Всъщност това е в горе-долу в момента два пъти и половина повече от това, което в момента се плаща.
А тенденцията е цените да намаляват, както с ужас забелязват така сподвижниците на мегапроектите. Вече имаме нулеви цени, Отрицателни преди отрицателни две цени. седмици. И това се наблюдава в цяла Европа, и това е нещо, което всъщност ни обяснява защо толкова години се борим с такава съпротива на въглищната индустрия и на изкопаемите горива. Защо толкова години се борят срещу ВЕИ? Ето защо. Защото цените падат. Да, И цените така. падат. А последната година, 23-та година, производството на ток от соларна енергия е нараснало с 141%. Но това не променя факта, че все още по никакъв начин, чисто като политики за потребление, това не се отразява, включително и нощната тарифа, която реално стимулира производството на електроенергия от тецове на въглища, не е премахната, а би трябвало на обяд през деня да бъде най-ниската тарифа. Точно така, и не само това. Тези промени в цените всъщност показват, че няма необходимост от такива толкова големи мощности. И също така, още от времето на пандемията, COVID-пандемията 2021 година, интереса на бизнеса се засили към ВЕИ-та за производство на електроенергия за собствени нужди. Да, Да да. продължава да расте. В последния доклад на КЕВР това е отчетено също. Интереса на бизнеса към фотоволтаици за собствени нужди. Някъде са фотоволтаици, някъде има биомаса и така. Но това, което обаче не се научава от политиците, защото според мен е, защото лобуват на лобистки интереси, вече изпрати България към Европейската комисия базов сценарий за развитие на енергетиката, и там въглищата се заместват с над 12 гигавата ВЕИ, ПАВЕЦ, и Да. ядрени мощности за 4,3 гигавата. Тоест те смятат Козлодуй 5 и 6 и 7 и 8. Те смятат 4 реактора Четири реактора, да. в този микс, който отново е изключително от мегапроекти, и се залагат с огромни мощности. И това е нещо, върху което ние ще реагираме, защото до края на юни е окончателно, трябва да се предаде интегрирания план за енергетика и климат, и ще опитаме да предложим редакция на този план, защото тези мощности, които се залагат, е ясно, с високо търсене на енергия, че нямат нищо общо с реалността. Това се прави, за да се оправдаят нови блокове и в Козлодуй 7 и 8. Но това е нещо, което ще има много тежки последици десетилетия напред. Точно защото ако ние обречем сега строеж на... Между другото, и сроковете за строежите са много... За строежа на новите блокове също са много такива оптимистични, се дават от политиците, като това ще се примерно в Штатите, в Вогъл, на Уестингхаус реакторите, първоначалният план е, че ще бъдат построени за 5 години при 14 милиарда цена на двата, нали, реактора. И тук говорим вече за 10 години, които те ги пуснаха сега тази година. И за цена 35 милиарда. Тоест, обещанията при ядрената енергетика винаги са много, в началото са за много изгодно, много ефтино, много чисто и така нататък. Също беше и с Белене. Белене тръгна проекта в България с обещания за цена, с план за цена 4 милиарда евро. А вече при поредното му закриване преди години, 2018, или не си спомням кога беше, стената беше 10 милиарда, а от HSBC Да. изчислена. Така че другото, което не се отчита, е, че спада производството на електроенергия. Примерно 23-та е спаднало, пак доклада на КЕВР, е спаднало по-низко от нивото, което е по време на пандемията 20-та година. Тоест спада производството, спада потреблението. Но, но
вносът се качва, защото е по-изгодно. Да, но износа, който направихме по времето на в началото шока, който предизвика Путин с войната Да. с Украина и спирането на газ за Европа. Всъщност това беше един период от 6-7 месеца, в който имаше печалба и от въглищната индустрия, от продажба на електроенергия. И този шок, след като мина този шок, сега вече положението е не само, че се върна старото и тук не ни е тема газ, но цените на газа също спаднаха по-низко, отколкото бяха преди. Преди цялата истерия, която тук също издържахме, как индустрията ще загине, как без Газпром ние не можем да дишаме и така. Това, което прави впечатление от една страна са нагласените прогнози за повишено търсене на енергия и потребление, от друга страна не се отчита всъщност намаляното потребление и един много важен факт – демографския срив в България. В нито един от тези доклади и стратегии ние не виждаме какъв е ефектът от намаляването на населението в последните години върху тези прогнози за безкраен растеж на потреблението и недостиг на енергия. Може би това, което не искат политиците да видят, не го отразяват в подобни документи. Да, особено като ходим през 3 месеца на избори и трябва да говорим на хората приказки. В случая с ядрените мощности, ангажиментът изобщо, договорните отношения продължават. Между двете страни на държавата и компанията строител продължават много отвъд момента на построяване, тъй като имаме постоянна доставка на гориво, също така имаме и съхранение и депониране на вече отработеното гориво. Ние и в момента имаме проблем с ядреното гориво, особено с съхранението вече на отработеното ядрено гориво. Вървим ли към разрешаване на този проблем за тези предполагаеми 7-ми и 8-ми блок? За съжаление, изобщо не е заложено по принцип при залагането на проекти за нови ядрени мощности, винаги се премълчава този проблем с нерешен с радиоактивните отпадъци от работеното ядрено гориво. Наскоро, на 29 март, ние имахме една дискусия в Дома на Европа и там професор Кащиев изнесе данни за нарастване на масата на съхраняваното отработено ядрено гориво на площадката на Козлодуй. И той Да. там изнесе данни, че 2015 са били около 803 тона, 2023 са вече над 1000 тона. Ами това е много години този проблем. Да, 1000 тона, защото още преди 5-6 години, мисля, че се престана тази практика да се изнася в Русия, зад Урал, в Маяк хранилището и се съхранява тук и няма. Въпреки, че има наказателна процедура наложена от Европейската комисия по този въпрос, липсват всякакви действия за изграждане на хранилище, за дълбоко геоложко хранилище на отработеното ядрено гориво. А това добавя нови милиарди към цената на електроенергията от атомна централа. И не случайно единственото в света такова хранилище е изградено само в Финландия. Тоест всичките тия ядрени държави, тези, които искат трикратно увеличаване на реакторите, никой не говори за трикратно съхраняване на увеличаване на площите за съхраняване на отработеното ядрено гориво. Това е, както знаем, това е огромен проблем и това, което виждаме в Фукушима, как не могат да се справят с проблема след колко години минаха от 11-та година, 12, 13 Години, години, да. 13 години минаха. Високотехнологична Япония не можа да измисли нищо друго, освен да излива радиоактивна вода в океана. Ами, този проблем никой не иска да говори за него и някак се маскира, но мен ме притеснява и друго нещо, че АЕЦ Козлодуй е държава в държавата.
И делото срещу медицинската сестра Наталия Станчева, която си позволи да говори за незаконното здравно заведение, е доказателство именно за това, че АЕЦ Козлодуй е държава в държавата. Това няма да се промени. Те са с очевидно това самочувствие. И Да. Това не е това първият трябва случай. да е притеснение за всички нас. Това обаче не е първият случай. Преди, не си спомням точно, но 10-на години имаше такова дело Шамар. Отново чудесно беше, че адвокат Кашъмов го водеше срещу Петър Пенчев, като Козлодуй тогава искаше, не си спомням, нещо 30 000 лева да се платят от Петър Пенчев на техния адвокат. Тоест, точно дело Шамар, без никакви основания, как те си решават тази адвокатска такса, че е такава. А този въпрос тогава го отнесохме и до Страсбург и това отпадна като решение. Но ето, че пак опитаха Козлодуй с медицинската сестра, като вече дигнаха мизата от 30 000 на 500 000. Да, на половин милион. И да, и също така е изключително показателно за изключително ниския интелектуален потенциал там на ръководството беше уволнението на професор Касчиев тук преди около един месец за това, че той каза, че този проект за Козлодуй 7-8 трябва да спазва законите и наредбите. И беше Да. уволнен, каза го в едно телевизионно интервю, беше уволнен на другия ден от шефа на АЕЦ Козлодуй, който е абсолютно неадекватен и не е за това място. Той не отговаря на условията. И това е пак е много показано. Това е както дело Шамар, така уволнение Шамар, нали? Тоест, един човек, който е неадекватен и не е няма компетенциите за това място, уволнява един експерт и учен с международно признание. Професор Касчиев и преподаваше и във Виена, и беше тук шеф на години наред на комитета за... Тогава се наричаше АЯР. Да. Комитет за ядрена безопасност се наричаше. И след това преподава в Виена безопасност на ядрената енергетика, преподава в Япония, в Токио ядрена безопасност, но ето идва един послушен партиен деец и го уволнява. И това не е загуба за професор Касчиев, това е загуба за нас. Тоест Да. и за централата, която губи неговата експертиза, особено точно в този много труден за решаване проблем с управлението на радиоактивните отпадъци от работеното ядрено гориво. Това е всъщност, това е важното в случая. Да, абсолютно. Добре, ние вървим към края на този формат. Наближава края на половината час, който обикновено отделяме за енергиен блиц. Имаш ли нещо да добавиш? Как да завършим? Защото в момента, нали, всичко е в движение. Предстоят ни отново избори, но ние няма да, нали, като организация, като част от, нали, редица движения, които сме против такива мегаломански проекти, които нямат ясна перспектива за бъдеще, няма да се откажем да търсим решение. Аз бих призвал точно в такъв момент, когато предизвикват политически кризи и безразборно се сменят, назначават хора. А в този момент обаче такъв тип подмолни преговори, които се водят във връзка с Козлодуй 7 и 8, и които не се базират на икономически анализи, трябва да сме особено внимателни по този въпрос. Ние писахме и до Американското посолство до сега две писма, но няма отговор за реакция. Като идеята е, че би трябвало, според нас, когато има явно нарушение на законите и наредбите, Американското посолство да се дистанцира и да не го носят като значка на ревера си нашите политици, да казват ние се договорихме и да показват снимки от Вашингтон с американски политици. Защото това, което се случваше с Белене, то беше предвидимо, защото Русия по принцип изнася корупция и това беше практика.
с подставени лица в България и които работеха за руските интереси. Някои получиха и Магнитски по този случай. Така, титла. То вече е титла тук. Виждам, че никой не се срамува от нея. Така се гордея. Но и това беше ясно в случая с Белене и с руските интереси в България. Но Да. някакси не би трябвало американското правителство да се свързва с подобни действия, да подкрепя или да не, най-малкото да не окаже влияние, да се върнат две крачки назад и да изпълнят закона. Тоест да има търг, ако могат да докажат икономическа състоятелност, да има търг, да си изберат доставчици на услугите, дали ще бъдат строители да изберат, типа реактор, също той не е един единствен АП-1000 все пак. Да. И тогава вече, ако докажат в една конкурентна среда, нека да строят. Но това до сега не се е случвало. В Штатите, между другото, там в Съединените щати, освен тази Vogtle, която вече е пусната с двата реактора, които струват 35 милиарда, те имаха още една централа, която тръгна само, трябва да видя къде беше. Двата блока на Vogtle са пуснати. Имаше още два блока планирани, които там дадоха 9 милиарда за няколко години строителите и се отказаха, защото вече не знаеха къде ще спрат, нали, след тия Да. 9 милиарда. И това нещо не искам да се случва в България, т.е. да се дадат едни огромни суми, след това да кажем, ама това не ни трябва всъщност, или да се чудим къде е пътната карта на не на Турски поток, а на Козлодуй 7-8. И какви Да. планове са заложени, кой ги е заложил и защо и как. Добре, благодаря ти. Ще правим и други подобни включвания в енергиен блиц и може би отново да кажа, че може да ще получите запис на това включване в своите пощи. Благодаря, че бяхте с нас и хубава вечер на всички.